Здравейте, любители градинари! Тук сме извадили картофа. Наторихме го без да го вкопаваме. Защото смятам, че червечетата ще си свършат работата и ще вкарат тура навътре. И отгоре засадих 3 пакетчета синап, горчица. Тя спомага за обогатяване на почвата и прогонва теления червей. Има много. Преди месец някъде я посадих. Зелената маса е доста добра. Мислих, че няма да израсне толкова. Ще дойде снега, ще я затрупа, ще изгнии и ще обогати почвата. Никога не използвам тор от магазина. Гледам да обогатявам почвата по природен начин. Но се струва, дори заради теления черви, който пробива картофа и го прави на нищо. Експериментирайте, успех!